нямам представа кои са тези които ме подкрепят. Имам някакви отношения с тях, нямам отношение с хората, които ме подкрепят. Това е израз на някаква гражданска позиция, както тези, които ме подкрепят, имат право да изразят, така и тези, които са преценили, че трябва да подкрепят, трябва да се изразят по начина, по който те са си не преценили за правили. За мен единствената разграничителна линия е спазване по закон. Дали си нарушил закона или не си нарушил. Дали спазваш правилата на държавата и не ги спазваш. Това е единствената разграничителна линия. Ако тази разграничителна линия не съществува, за мен няма проблеми за тези, които ме подкрепят и за тези, които ме подкрепят. Всеки има право на нея. Как бихте обобщили днешно усещането си в този момент? Удовлетворен, щастлив? Изморен, смятам, че президентът ще изпълни цялост с правомощията, които са вменени. Те отключат и едното и другото, и да я върне, и да не я върне. Така че, какво значи цялост? 2 милиона човека, нали? Искате да се подиграват всички хора. Какво се случва там? Какво се случва там? Не е това начина! Не е това начина! Това е начина! Това е начина! Това е начина! Това е начина! Няма друг начин! Точка 1.3. На основание член 120.